категория до 40 кг. Ние Иванова от Една Русе, Никол Тончева от Сандорка Бургас е бронзова медалистка. Втори полуфинал в категория до 40 кг. Ралина Атанасова Нимон Коварна и Пресяна Колева Трилотаскова. След тях да се готвят момичета над 40 кг. Радост Арнаудова Една Русе и Дария Петрова от Камидоджо Асеновград. В тази категория състезателите са три, играят всяка срещу всяка. След тази среща започваме финали на всички категории при момичните. На татами 2 победител Никола Николчев, гладиатор Бургас. Следваща среща Антуан Стоянов от Камидоджо Асеновград и Радослав Димов Надежда Габаров. След тях да се подготвят Алец Кракошев Хасково и Елис Евасик в Бургас. На татами 1 победител Георги Мартинов от Дойче от 2020 Ямбол. Следваща среща Теодор Георгиев, Ивон Товарна и Стилиян Колев от Стара Загора. Татами 1 Стилиян Колев от Стара Загора. След тях да се подготвят Веселин Стоянов Драго Найтос и Кристиян Димитров от